Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси, свързани с Формула 1 и не само с нея, защото напоследък има страшно много теми, които излизат от сферата на интерес на Гран При. Но все пак започваме в тази сесия с въпроса на Камен Мерджанов, който се интересува от това, не губят ли пилотите, които не използват новите дисплеи върху вланите на автомобилите във Формула 1, увереността си при спиране със сегашните системи Brake by Wire. Наблюдавал е много внимателно картина от Гран При на Китай и многократната смяна на спирачното усилие, за което пилотите, които използват тези по-големи нови дисплеи на вланите, са информирани, докато останалите им колеги не. Изобщо каква е в тази перспектива промяната на управлението на пилотите и дали наистина тези, които използват новите по-големи панели, имат предимство. Според мен е въпрос на усещане, не толкова на информираност, преди влизането всеки един от завоите у пилотите, дали те чувстват автомобила така, както биха желали, влизайки в завоя, или изпитват някакъв дискомфорт от това, че постоянната промяна в така електрониката, в управлението на спирачната система, в спирачното усилие на задните колела, предизвикано от различното количество енергия, което трябва да бъде доставено на батериите, води до със сигурност промяна в усещанията от страна и на пилотите. Дали тези, които имат предварителната информация по-добре за разпределението на спирачния баланс между спирачките на предните и на задните колела, се чувстват по-комфортно. Трудно ми е да отговоря. Вероятно имат една идея повече информация, но самото усещане едва ли е много различно и може би подготовката им за влизането в завоя е единствено и само по-добре така калкулирана от гледна точка на технически параметри, но за мен самия усет едва ли се различава при автомобилите, които имат новите дисплеи, тези, които не разполагат с него. По тази тема аз говорих с Ромен Грожан по време на уикенда в Китай и го попитах да ми разкаже за своите собствени усещания за това колко пъти първо променя спирачния баланс. Аз също мислех, че това се случва много по-често, отколкото реално става. Според него това се случва не повече от 3-4 пъти. Дори сега на предстоящото състезание по улиците на Монте Карло, вероятно 2-3 пъти, защото просто завой след завой постоянно е много трудно самия пилот да регулира. Просто тя електрониката по-прецизно да управлява процесите, особено на генериране на енергия и след това на последващото използване, по-добре. Затова са и измененията в програмите за управление на задвижващите системи, които има практически при трите производители, и при Рено, и при Ферари, но и при Мерцедес има още по-добър софтуер, който да дава тази по-пряка връзка. Наистина е много интересна темата, но специално наличието на допълнителна информация за пилотите просто може би им дава, сега не знам, може пък да дава някаква чисто психологическа допълнителна подкрепа в тяхното управление и усещане преди влизането в завоите с смяната на спирачния баланс, което става с изменението на основния превключвател за тази дейност. Мисля, че в списанието показахме няколко различни волана вече. Ще покажем и още с бутоните по вланите в настоящият формат на Формула 1. Едно видео на Ферари също информира много подробно за това как точно работят пилотите в момента с тези толкова сложни уреди за управление, които представляват вланите, но връщайки се пак на темата за дисплеите, просто според мен, ако пилота има добро чувство вътре в колата, дори да не е така напълно наясно с разпределението на усилията, той го чувства. Освен това има още един много важен параметър, който е свързан с загряването и с работата на гумите.
Нещо, което пък, ако има дисплей, който да информира точно за разпределението на спирачното усилие, може да помогне с така допълнителна информация за това, че примерно тя се натоварят малко повече предните гуми, за да загреят по-бързо, загрявайки се по-бързо, те работят по-добре и така нататък, и така нататък. За мен е крачка напред и една допълнителна така екстра за състезателите, които имат новите волани, но онези, които не разполагат с тях поради една или друга причина, има и от състезатели, които просто не искат да имат този нов голям панел върху волана, тъй като той ги разсейва, концентрацията при тях е много повече върху самото движение, а усещанията за поведението на колата компенсират липсата на тази информация. Но мисля, че доста дълго така стана коментирането на темата. Със сигурност, действително, ще продължим да нищим управлението на пилотите, смяната на твърдостта на диференциалите с толкова много бутони практически. Там е също една изключително сложна дейност. Има превключвател, който настройва диференциала преди завоя, вътре в завоя може да се кликне и след излизането от завоя просто параметрите на работа на диференциала се променят, нещо, което е също страшно, страшно интересно. Следващия въпрос, то по-скоро е констатация на Димитър Петров, че вече не гледа Формула 1, защото не му е интересно това пазене на гумите, използването на всичките сложни системи. Действително, доста хора са разочаровани от промените във Формула 1 и в много голяма степен всичко това се обуславя според мен обаче от факта, че отново един отбор успя да излезе много пред останалите. Мисля обаче, че с развитие на техниката, с някои промени, които вероятно ще настъпят в следващите месеци, не толкова в правилата, постепенно в изравняването на техническите качества на задвижващите системи, няма да е така неоспорван шампионат от гледна точка на разпределението на силите между отборите. В същото време искам да подчертая, че двубоя между Льюис Хамилтън и Нико Росберг, който наблюдаваме тази година във Формула 1, е много, много добър. Много хора подценяват Нико. След състезанието в Испания имаше коментари, че едва ли не с лекота отново е загубил, но личното ми мнение е, че това съвсем не е така. Навлизайки в детайлите, в движението на двамата, в подготовката на колата, в използването на колите в хода на самото състезание, човек вижда, че всъщност съвсем не е била толкова сигурна победата на Хамилтън. Ще е безкрайно интересно сега в Монте-Карло дали Нико отново ще успее да вземе аванс, така както това се случи миналата година. Пистата е много различна. Не мисля, че всичко е предрешено и съм наистина така много приятно впечатлен от поведението на отбора на Мерцедес, който за момента поне не дава съвършено никакви признаци, не само, че не се извършват никакви действия в тази посока, но не дава никакви признаци за това, че ще даде известно предимство на един от двамата си пилоти. Да, в развитието на колата вероятно има някои промени, спомняте си с трудностите, с които се сблъскваше Хамилтън през миналата година, особено при спиране, използването на различните типове спирачки, нещо, за което аз говорих и с Рос Браун, пита го специално как се промениха нещата, така че Хамилтън да започне да работи все пак по-добре с колата. Сега нещата се изменят през тази година, но наистина двубоя между Нико и Хамилтън съвсем не е безинтересен. Много хора вече го сравняват с битките между Прост и Сена. Да, нито Льюис е Сена, нито Нико е Прост, но в крайна сметка имат така много общи черти в подхода си към нещата спрямо тези велики имена в историята на Формула 1. И според мен първенството в този аспект съвсем не е толкова лишено от интрига. Напротив, сблъскват се двама млади мъже, които много години са работили за
успеха, който имат в момента и според мен е много, много интересен. Всеки един детайл, буквално 5 мм промяна във ъгъла на атака на крилата, видяхте какви резултати донесе при работата на Хамилтън в квалификацията. 5 мм и промяна спрямо петъчния ден, в самото състезание също, вместо 2-3 клика на предното крило, след това износване на гумите, различен подход. Тъй, че не съм съгласен, определено с така много широко разпространените напоследък мнение, че видите ли, спорта не е толкова интересен. Да, има различни нови аспекти, но нима беше много по-интересен през 92-та година, когато започна Формула 1 се излъчва в България. Примерно Месъл печеляше по един великолепен начин, но нещата бяха нови, може би се представяха по по-интересен начин всички тези сложни технологии, които тогава навлязаха, които след това бяха забранени 94-та година. Просто, според мен, трябва да се гради интереса единствено върху конкретните неща, които се случват, не просто по принцип. Сега всички други теми за политиката във Формула 1 са съвсем отделни и те пък ще бъдат разгледани в следващия ни брой. Решили сме да направим един така по-обширен материал за това. Защо всъщност се създава и у хората това усещане, че видите ли, спорта не е толкова интересен. Защо бяха направени всички промени в техническата област на Формула 1. Следващият въпрос е на Стефан Димитров и е за Фетел. Защо отново Фетел имаше повече проблеми от своя съотборник и в Гран-при на Испания? Знаете за конкретните причини, запалването на кабелите, които бяха поставени в шасито, което той използваше по време на тестовете в Бахрейн и взел отново на разположение в Испания. Факт е обаче, че едно от така най-интересните обяснения за изоставането на Фетел спрямо Даниел Рикардо в първите 4 състезания преди испанската гран-при стана ясен съвсем наскоро. Просто шасито, новия кокпит, който е бил в автомобила му, не е бил абсолютно соосен. Имало е известно изменение, което пък доведе в най-голяма степен до по-големите проблеми в работата с гумите. Темата Фетел и Рикардо също е безкрайно интересна и дълга и тепърва ще се развива. А последният въпрос за тази сесия е на Пламен Димитров, който се интересува от това дали Формула Е, състезанието с напълно електрически състезателни автомобили, ще се излучва по някоя българска телевизия и може ли малко повече информация за Формула Е. Онова, което мога да кажа по въпрос е, че за момента не знам да има подписан договор за излучване на Формула от някои от българските канали. Напълно възможно е, обаче според мен е реалистично това да се случи. Септември месец започва този шампионат. А що се отнася до детайли за Формула Е, в края на миналата година ние направихме един специален материал в списанието с детайлни подробности за автомобилите, за състезанията, за бюджетите, за всичко останало, което предполагам, че вероятно в някакъв така вариант, аспект, постепенно ще бъде доставено като информация и на нашия интернет сайт, където пускаме често пъти неща, които вече са излязли в списанието. Благодаря за интереса. Ще бъдем отново заедно с вашите въпроси съвсем скоро.